Демонстрираме монтаж на газоинжекционна система Tomasetto на Opel Astra G комби. Започваме от двигателния отсек. Това е компактно монтираната рейка. Двигателът е 1.6 Ecotec. Редукторът Tomasetto с филтъра. Показваме монтаж вътре на компактно монтираното копче, вътре в самото купе. Ето къде е монтирано копчето за пресключване. Сега ще покажем и багажното отделение, където е монтирана бутилката странично от лявата страна, като по този начин се запазва целостта на багажника, който, ето сега ще ви покажа, по този начин може да остане целостта на багажника и да се използва литража за допълнително товарене на автомобила. Ето, къде компактно е монтирана бутилката в левия край.